Добър ден, дами и господа! Казвам се Десислава Димитрова, психолог и педагог. На мен се пада честта да продължа темата за родителството. Ще ви предам посланията на едно дете, от които имаме какво да научим. Няма по-велико чудо от това да отгледаш човек и да създадеш живот. Родителството е комплексно умение, за което малко от нас са подготвени при раждането на детето. Успоредно с нашите деца, ние се развиваме, израстваме и придобиваме умения, които преди това не сме имали. Ето го и първото послание. Не ме разглезвайте. Знам много добре, че не мога да получа всичко, което искам. Аз сам ви изпитвам. Глезенето и удовлетворяването на всички желания на детето води до това, което родителите наричат развален. Затова установените правила трябва да имат някакви граници, родителят да бъде твърд, когато казва не, за да може детето да не остане с впечатление. За да може детето да не остане с впечатление, че всички те са податливи и може да получи всичко, което иска, стига да прояви достатъчно усърдие. Това показва и следващото послание. Не се страхувайте да сте строги с мен. Аз го предпочитам. Това ми помага да разбера какви са границите. Дисциплината прави нашите деца отговорни, когато те пораснат. Помага им да бъдат хора... Не ме насилвайте. Това ще ме научи, че силата е всичко. Аз ще откликна по-лесно, ако ме убеждавате. Не очаквайте от мен да стана като вас. Не очаквайте от мен да бъда такъв, какъвто вие искате да бъда. Научете ме да бъда самия себе си. И не бъдете непоследователни. Това ме обърква и ме кара да се измъквам по какъвто начин мога. Постоянството в дисциплината е пътят към успешното общуване с вашите деца. Те имат нужда от еднакво поведение и от това да имат минимални очаквания за това, което вие очаквате от вас. Тоест, те очакват от вас. И не ми обещавайте. Вие може да не сте в състояние да изпълните всичките си обещания. Това ще ме накара да не ви вярвам. Не се мъчи, ако не можеш да направиш нещо за своето дете. Мъчи се тогава, ако можеш, но не го правиш. Не е направено достатъчно тогава, когато не е направено всичко за детето. И не се връзвайте на моите предизвикателства, когато ви кажа или направя нещо, което може да ви обиди. След това аз ще се опитам да извоювам още по-големи победи. Детето не е тиранин, завладял нашия живот. То е плод на нашата плът и кръв. Детето е скъпоценната чаша, която животът ни е дал, да съхраняваме и отглеждаме в нея творческия огън. То е безусловната любов на майката и бащата, по които расте не нашето, не моето дете, а душата, дадена за отглеждане. И не се разстройвайте, когато ви кажа мразя ви. Аз не искам да кажа това, а само да ви накарам да съжалявате за това, което сте ми сторили. Не искайте от вашето дете отплата за това, което правите за вас, което правите за него. Вие сте му дарили живот, а то как ще ви се отблагодари? То ще даде живот на друг, той на трети. Това е неотменният закон на благодарността. И не вършете нещата вместо мен. Това ще ме накара да се чувствам като бебе и мога да продължа да ви използвам. И не обръщайте голямо внимание на лошите ми навици. Това може само да ме насърчи да продължавам. Позволете на вашето дете свободно да твори, да създава свой продукт. Това ще му вдъхне вяра в собствените сили. Позволете му да взима собствени решения. Това ще му вдъхне увереност, рецептата на удовлетворението от живота. Научете го, че няма проблеми, има само решения на проблемите. И не ме критикувайте пред други хора. Ще разбера много по-добре, ако го направите насаме и разговаряте с мен спокойно. Не засипвайте детето със своите обиди, за да не ядете горчив хляб на стари години. Защото народът е казал, каквото посееш, това ще пожънеш. И не се опитвайте да обсъждате моето поведение. В разгара на кавгата, слухът ми тогава е нарушен, а способността ми за контактуване
още повече. Не намесвайте детето в спора с вашия партньор. Това може не само да подрони вашият авторитет, но и да го обърка кое е правилно и кое е грешно. И не се опитвайте да ме получавате. Бихте се изненадали колко добре знам какво е добро и какво лошо. И не ме карайте да чувствам грешките си като грехове. По този начин се уча. И не ми викайте постоянно, иначе ще се наложи да се правя на глух. И не искайте винаги обяснение за лошото ми поведение. Не винаги аз знам защо така съм се държала. И не поставяйте много твърде много честността ми на изпитание. Лесно мога да се изплаша и да ви излъжа. И моля, не забравяйте, че обичам да експериментирам. По този начин се уча. Моля, изтърпявайте ме. И не се опитвайте да ме предпазите от последиците. Аз имам нужда от опит. Не обръщайте голямо внимание на леките ми заболявания. Това може да ме научи да се радвам на леките си на разположения, ако ми носи повече грижи от вас. И избягвайте, не избягвайте отговорите на честните ми въпроси. В противен случай ще започна да търси информация от някъде другаде. Никога не се представите за идеални и безгрешни. Ще ми бъде трудно да бъда като вас. И не позволявайте страховете ми да прераснат във ваше безпокойство. Така ще се страхувам повече. Вдъхнете ми смелост. И се отнасяйте с мен като с възрастен. Така, както се отнасяте към вашите приятели. И аз ще бъда ваш приятел. И не се притеснявайте, че прекарваме малко време заедно. Най-важното е как го правим. И запомнете, по-лесно се учи от модел, а не от критик. Децата приличат на нас. Те обичат като нас. Те се смеят като нас. Те се гневят като нас. Затова да запомним най-важното послание, което едно дете ни дава. Аз ви обичам много. Обичайте ли вие? Най-важните срещи на човек в живота му са срещите с неговите деца. Обичайте вашето дете, каквото и да е то. И се радвайте, когато контактувате с него, защото детето е празник, който за сега още е с вас. И когато то се отдели и стане родител, бъдете щастливи, че сте го научили как да обича своите деца. Благодаря ви за вниманието.